Здравейте, казвам се Валери Йорданов, по професия актьор, баща на две деца, манички и много обичам природата. Здрасти на всички. Аз съм Луиза, актриса, трети курс. Ще става актриса. Аз се казвам Митко Кърнев и съм китарист в група D2. Аз съм Калин Николов Терзийски и съм роден в София и съм отраснал, живеейки в София и качвайки се често на Витоша. Общо взето въобще не ми е безразлично какво се случва и как ние ползваме и как пазиме горите и планините си. И като повечето нормални хора напоследък се притеснявам от някои процеси, които стават като че ли извън, които стават малко тайно. От дете ходя в планината. Моята планина е Стара планина. В случая става въпрос за Витоша и няма разлика. Това е една българска планина. Това, което се случи с морето, е на път да се случи и с планината. Да не остане място, където да не е минал човешки крак и да не е съсипал нещо. Витоша лека по лека се превръща в частна собственост. България в края на краищата има много природни и исторически забележителности, много прекрасни места и много от тях са съсипани. В момента много се мълчи относно това, което се случва. Според мен тези поправки в закона, които се подготвят, са абсолютно незаконни и не трябва да мълчим. Трябва да действаме. Поправката в новия закон ще позволи на определени хора, които аз нито познавам, нито се интересувам какви са, но то ще им даде право да правят на своя глава абсолютно каквото решат и те естествено, че ще бъдат водени от чисто комерциални интереси. Ние младите, според мен, сме хората, които трябва да отстояваме позицията си и да се грижиме за природата, и да се грижиме за гората, да се грижиме за абсолютно всичко. И сега това, което се случва на Витоша, ние сме единствените хора, които можем да го спрем. Всички ние трябва да реагираме, да помислим реално, разбира се, и да реагираме, да изкажем мнението си. Това може да се случи на протестите, които се организират, защото не се организират малко такива протести, тъй като има доста несъгласни с това, което се случва. И ако вие сте един от тях, просто излезте на улицата и знаете, че лайквайки нещо във Фейсбук, не помагате. И се чувствате се съпричастни, но не помагате по този начин. Излезте на улицата и покажете на тая държава, че в нея има млади, дейни хора с позиции, които искат да променят нещо в името на по-добър живот. Помогнете, излезте и протестирайте. Трябва да спасим Витоша. Това е положението. Наистина ние трябва да го направим. Няма кой друг. Всеки е важен.